Добро утро! Хайде да си оправим леглото и да кацаме във Варда. За разлика от предния път, сега никой не говореше английски. Така че си нямах другарчета за приказка. Но пък за сметка на това имаше достатъчно хъркащи хора и такива, които не си чуваха алармата по 2 часа. Нищо де, тук що доктора ми писа, би трябвало да ме вземе от гарата и ще видим там нататък как ще протекат нещата през следващите 10 дена. И кацахме във Варда. Nice. Thank you. Hello. Nice to meet you. Good morning. Good morning. I'm Daisy. Наливаме преварена прясна вода. Hi. Hi. Welcome. Thank you. Welcome in India. One TV series like The Little Bride, Малката булка in Bulgaria, it was very popular. Този магазин има всякакви аюрведа лекове. Хубаво е да го запомним. 75 рупии, това е около 2 лева. За натурално кокосово масло. Продават и разни натурални храни. Отгоре има масло от ориз. Оризово олио. Има и олио от бадеми. И взехме много неща. Много ми учени прибират продуктите. Даже ни носят продуктите до колата. Като цяло обслужването в Индия е чудесно навсякъде, където попаднах. На това място се обработва естествен памук. Той се събира от фермерите и тук го превръщат в тъкани. Тук взимат мерки и започват да го щамповат с натурални багрила. И това е резултата. От тези багрила правят боите. Iron liquid. Окей. Когато го поставя, е бледо и то само потъмнява след като се оксидира. Има 3 вида бои. На растителна основа, на минерална основа и на животинска основа, като тук не се използва такива на животинска основа. Това е течно с ферментиран метал. Yeah? And this look brown, but when it is applying into that fabric, it is turned into black. Оригинално е кафяво, само че когато се нанесе върху плътта, става черно. Тук вътре има ръждясал метал. Strong smell. Има много силна миризна, която ме кара да кихам, затова сега ще го затворим, но от това се прави тази боя. Всичко започва с всякакви такива ръждясали предмети, за да се направи боята. Ето тук се отцветява. Се отцветяват плътовете. И се измиват само единствено на ръка. Ето тук се измиват. Има различни цветове. Върху тези нишки слагат лепило тамарин. Колко е меко. Като памук. Те отделно правят
материала за предната част, за задната част на тениската и за ръкавите. И така няма никакви загуби и не се създава буклук. А това е масър на тениски. С тази машина преди се е обработвал само и единствено прежда. Само че тук във фабриката са намерили начин да приспособят и за памук, за да правят разтегливи памучни тениски. Тази част е готова и се маха. Чудесна на допир. Called Varley. Yeah. Yeah, call it Varley. Desi print. Varley. Yeah, Desi here. Fabric is Desi, printing is Desi, and everything is Desi here. And now you have Desi. Сега влизаме в магазина. Desi is a very favorite Word. everybody what we are working in our institution. We are working for Desi only. So Yeah. our concept is totally for Desi only. I see. So yeah. So Desi means is country and then proud and then Local. our Yeah. local with the very loving nature and it's a very vast concept. Desi. Yeah. Now you can be a brand ambassador. Yeah, you will be with the brand ambassador. for- Yes, I'm a walking advertisement. Толкова съм благодарна за възможността да мога да видя целият. Едно от най-интересните неща е, че в действителност хората работят с удоволствие и не изглеждат натоварени и са в мир със себе си. Което е чудесно. Наистина е чудесно да видиш хора, които работят някъде от по 10-15 години. Им харесва това, което правят. И така, след един хубав дълъг ден дойдохме на вечеря в ресторанта, който държи човекът с естествения памук. Загледах се в сервитьора. И така, тук сме се събрали. Доктор Милин и Мадори. Hello. Hello. Namaste from India. Намасте. What you call namaste or welcome? Здравейте. Здравейте. На здравейте. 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 България. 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 Здравейте, България. Fried in oil. Започваме с сладки топки, направени от тиква и изпържени. Интересно, че започваме с десерт. Hot. Slowly. Много е горещо. Very much hot. Не пил фуд вид. Но е вкусно. It's tasty. Това е бадже, което е някаква форма на пържен наход. И по-скоро е направено от брашно наход, не съм сигурна. И това е някакъв вид хлебче с масала и подправки, отново като снак. И ми се струва, че ще се наем с снаковете, ако трябва да съм честна. This is lady's finger. Ladies finger. Dry lady's finger. What is this? Veg anda. Veg anda. Veg eggs. Veg eggs. Окей. Вегетариански яйца. Yeah, and this is a very special. Вау. И това е листото пан, което индийците хапват след вечеря. На мен не ми понесе този сладкия пан. И това е работилницата за пан зад мен. Иначе казано, място, на което пълнят листа пан с различни неща. И хората ги хапват. Ще видим дали ще ми хареса на мен да хапвам пан без пълнеж, тъй като пана с пълнеж не беше любимото ми нещо и може би бе единствено нещо, което не ми хареса да хапвам. Това там е прадядо му
Това е прадядо му. А този пан майстор е четвърто поколение пан майстор. Колко интересно, семейен бизнес. Сега да опитаме пан, който не е пълен с всякакви работи. Тук има кокоси, някакви неща все пак. Не е съвсем празно. Ама сега да видим. А това е с неща, които аз не изядох вчера. And here we have this much big. Wow, okay. Crazy feeling. Yes. This filling is, she give a name, crazy filling. Crazy feeling. Много работи. Окей. На здраве. На здраве. На здраве. Nasrave. Same word in Slovenia. Yes, на здраве. На здраве. На здраве. Продължава да има вкусна паста за зъби. И still tastes like toothpaste. Поне вечерата беше много вкусна. Днес беше много интересен ден. Ще продължавам да го боря. Лека нощ. Добро утро, приятели! Тук е петък и по гласа ми може да познаете, че продължавам да съм болна. Много е смешно, че съм много далеч от вкъщи и само, че развивам абсолютно същото нозелит и болка в гърлото и температура, както ако си бях вкъщи. А и почти всички в България в момента са болни. Това, което си обяснявам е, че диетата ми тук е предимно готвена храна. Не предимно. 100% готвена храна. В Индия нямат културата да ядат салати или да ядат пресни плодове и зеленчуци. И според мен просто има нужда от витамини, защото ужасно много ми се ядат ябълки, ужасно много ми се ядат томати. И днес ще мисля да отида на пазар или знам ли да си набавя по някакъв начин и да ям повече плодове и зеленчуци. Поради факта, че толкова много ми се ядат, смятам, че тялото ми не си има нужда от тях. Пък е толкова топло. Абсолютна срамота е да съм болна лятото в Индия, когато абсолютно никой друг няма проблеми такива. Първо, това е толкова мило. Толкова мило. Мадура ме посрещна с тази закуска. Тъй като споменах, че ми липсват тези неща вчера на вечеря и тъй като сутринта не съм могла да стана рано, тъй като не ми е добре, те са решили двамата с доктора да отидат да вземат пресни плодове и зеленчуци. Направили са ми индийски бобец, заедно с краставичка и ябълка. И самият факт, че са положили това старание за мен, вече ме кара да се чувствам много по-добре. И ние ще помагам с чесън в кухнята. 2 глави чесън, които са на много малки скелетки. Трябва да ги надробим, за да може да се направи вечерята по-късно. А тя се започва от рано. Тук що снимахме видео с една дама, която през последните 6 месеца се лекува тук. Ще видите и в други мои записи от разни лечения тук. Сега ще ви я покажа и нея. What is your name? My name is Sarika Balchandra Kamble. Name is Sari. Sarika. Сарика. Да, Сарика. Това е Сарика и тя вече се чувства много по-добре. Ето тази фиданка е от Бинян. Заедно с доктор Милин отиваме в един център за сираци, който бива поддържан от негов приятел. И така ще бъде интересно. Каза ми, че аз ще го засадя. Този агропарк, който все още се развива. Има си даже басейн и детска площадка зад него. Значи, тъй като знаете, че направих много хубав косплей на Scarecrow, искам да ви покажа кой е новият ми най-добър приятел. Най-красивото плашило. Това е алоe вера.
и нямах никаква представа, че цъфти по този начин. А това, приятели, е растението, от което се прави куркума. Куркумата е корена на това растение, затова не мога да ви покажа от какво реално се стрива подправката. Но изглежда така. Вижте, там бяга маймун. Там бяга маймун, който седеше като пълен пичага. Вижте, Рафики, приятели, как е кацнал горе на дървото. И това е събирач на захарна тръстика. А зад него можете да видите планетата. Вижте ги, как тичат! Има всякакви маймунчовци! Всякакви! Я! Събира памук. Ако не сте виждали памук... Long thread cottons. Ето това е памук. Току-що събран. Много готино. Вижте колко е мекичек той. Просто наистина е памук. А зад нас са полетата с памук, откъдето бере ето къде човек, който в момента иска да си направи снимка с мен. Така, това е комплексът за сираци, близо до Варда. Според мен е хубаво, че има кравички в двора им, тъй като са близо до природата. Нека видим децата. My name is Desi. Nice to meet you. Шиваджи. И преди да влезеш в сградата, си сваляш обувките, както почти навсякъде в Индия. Thank you. Да? Колко възпитани и усмихнати деца. It's now Desi. Hello. Super bus. My name is Desi. For him to come back. Тези очарователни деца зад мен са много щастливи, че съм тук и казаха, че съм първия бял човек, който ги посещава. Сега може да ви кажат хай. Вие си хай? Дадоха им тетрадка, в която да напишем своята обратна връзка за престоя си тук и среща с децата. Боло. Боло. 1, 2, 3. Здравей! Браво! आता तिला सामान इकडे यायचं होतं ना आणि हिचं सामान. Това е античен храм на бог Хунамана.